на силата. Толкова много нови неща излязоха за Рокино в последните 3 седмици. Бях на почивка точно тогава и нямах време да направя видео. Днес ще разгледаме всички неща покрай новия филм от сагата. Star Wars Celebration 2016 година се проведе в Лондон от 15 до 17 юли и за тези 3 дни ни представиха много информация за филма. Показаха ни официалния постер, който доста отличава от останалите от сагата. Виждаме бутониците, тичащи към някои имперски щурбака на екзотичната планета Скариф. Над тях има 3 X-Wing и звездата на смъртта на заден фон. Това е доста добър постер за първия спин-оф филм от сагата. Друго нещо, което получихме от Star Wars Celebration е по-близък поглед към костюмите на някои от главните герои във филма и към новите превозни средства. Първо да разгледаме костюмите. Това са костюмите на война Чиро Тимое, Бейс Малбус, главният герой Джин Ерсо, офицера Касян Андор, бившият имперски пилот Бот Хирук и моят любим костюм е на управител Орсон Креник. Това са костюмите на оригиналните имперски щурваци и на новите крайбрежни щурваци. Това са новите превозни средства, имперската совалка на Креник, Делта клас с геометричен корпус и 3 крила, TIE Striker е аеродинамичната версия на оригиналния TIE Fighter, построен за патрулиране, и по-голямата версия на AT-82 AT-ST, което освен стандартния транспортира тежки строителни материали или военни муниции. Също разбрахме името на двете планети, които видяхме в тизера. Скариф е името на екзотичната планета, Джеда е името на пустинната скалиста планета, на която виждаме Чиро Тимое. Името на планета показва, че има силна връзка между джедаите и монасите на планета, които използват силата. Най-интересното нещо според мен, което получихме, е видеото за продукцията на филма. Направиха за епизод 7 също и защо не за Рокино. Много се радвам, че направиха също, защото на мен страшно много ми хареса видеото за силата се пробужда. Да видя, че участниците в правенето на филма са щастливи, че правят това е нещо страхотно. Режисьорът на филма Гарет Едо разказва във видеото. Напрежението е толкова голямо, правим филм, който е за любимата ми филма на сага. Но тогава, ако уважаваме твърде много, ние няма да направим нищо ново или различно, или да вземем риск. Тогава какво ново слагаме на масата? Това е точно нещо, което трябва да правят всички нови филми от сагата. Не трябва да страхуват да правят рискове и трябва да правят нещо по-различно от останалите филми. Нещо, което ми направи много голямо впечатление, използването на много декори и на малко зелени лиси на екран. Това видео ми показа, че Рокино се движи в правилната посока. Да не променя галактиката в по-бляскава и лъскава и в същото време да им покаже нещо ново. Ако ви е харесал клипа, не забравяйте да харесате и се абонирате. Благодарим, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас. Тези от вас, които искат да отидат да гледат филма без спойлери, моля не продължавайте да гледате. Може би някои от вас са гледали лайвстрима на Рокино панела като мен на 15 юли и знаете какво става по време на него. Когато Джиан Кен говореше за героя си Чиро Тимое, той без да иска каза доста голям спойлер. Вижте. Here's a gun. Here's a huge gun. Here's a weapon. The weapons are huge. And when this guy dead, I do something better. Изглежда, че Чиро няма да оцелее по време на пътешествието. Не знам как Чен каза това. Може също да видите реакцията на колегите от него. Реакцията на Алан Тюдик е същата като на мен и на останалите хора, след като разбраха този спойлер.